територия. На територията на Европейския съюз. На територията, където има мир. Тук ще ги чакат някои от тях. Техни роднини, близки, приятели, за да заминат за различни европейски страни. Други ще те са побежище. Въпреки всичко, те са готови да се върнат и в родната си Украйна, когато всичко приключи. Ето ги децата. Животни или домашни са взели, играчки любими. Но мира не са оставили. Малката чихуахуа. Чинчила също има. Разбира се, лабрадорите винаги са красиви, щастливи, доволни. И за да не може да ги притесни. Бебетата също. И това е на един пункт. Това е на един рейс. Очень много.